Здравейте на всички, аз съм Мити88 и Миткоша и днес играя Happy Wheels. Че съм да съм на звука. И така, ще бера ето хълт на кеф. Житието. А, what the fuck. Ще го правя тука. Това е правя тука. Ехо. Не ще ме събъгна. Не ще играя друго. Ой. О. What the fuck? Йей. Добре, започвам. Fuck. Fuck. Коставе. Как ще падна? Не, сине, къде отиде? Ще ми кръка. Паякзо. Не, фак. Сине! Изгуби са! Няма нищо, само ще... Тя така за кое... Е така за кара кое без ръце. Къде е то? Та не бъде яко. Танцувам. Не, вижте как полетях. О, мага! Бъга, вижте как летя. Добре, тръгвам. Тръгвам. Не, си... В гумата ми. Качкам с тази гума. Йоло. О, фак. О, батякото. One more try. О, не море. Try. Си не държ са. Виждам, че ли се държи. Беше гай нещо друго. Ай, това ще играя. Този ма днес. Е, студетко. Студетко. Oh, what the fuck? Пъгни ми компютъра. Fuck. PewDiePie. Oh yeah. Пишите как съм една. Хоп. Не.
Aha. Bet nu tokiai, gut, pro PewDiePie. Ojej. Nie. Co myślisz drugą? Kuchem. Oho, pajaku. Ojej. Dobra, co prawie. Nie ma wygra. Не пасабал. Дос. А то... Така скара, бе. Искат про. Искат про. О, подминах го. Адам под про. Едва то си навалил на тази колечка. Откакто се добих 100 скос моят диск, гъмнах и ми изкожаха сървата. Откакто се добих тази колечка от 5 минути, га изпостроших и ми гръмна главата и не знам как говоря, като не ми уста, като ми е свързана с не... с вените и те там са такова гласните суни и... Фак. Шумим. Това беше яко. Тика кърво. Ое. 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 Ербанос. Добре. Ой! О, фак. Добре, исто го не. Не съм са. Ша съм ето. Пиши така. Добре. Кафе то. А не, съм виждал преди. Тика се от това. Fuck it. And then... Рейтинг. И... Тате, запиби за свят! Не, факти, тате, ще те опръскам. Не може си не заради нещо там. То ти спря крафта, вече няма нищо. Сине! Сине, убили съм. А, така. Нещо на мен. Не, къде е това?
Acum to amagă. Nut caracal. Oie. Ah, game's not in. Ai pe barzul. Îți mă ceai bă. Da, s-a divet. Oho. Oh. Oh. Mă tex. Spoiler. Oh. Tu cu grau. Podemos otra vez salir. Pac, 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 baliza. Oh. Kaligo narodag. Kaligo narodag. Смет не направи нищо. Не, бой на стане нищо. Си достоен да се доближи до мен. Ти си гай сена. Станеш без. Сега няма да има бърче или стъч. Ой, виж къде, къде можеш пълна. Под кръста. О! Они... Ой-е... Усиди при башта си. Е, там отзад... А, вот ава. Е, като есть там. Вместе ми стана кръвав. Две лади бил. Отзаде. Дема. Дали. Че на пет мака. О, виж там този бер, брата. О. Ето. Ей, дуго го дигна. О, това е прилича на... Фак. Фак. Бой. Бой. Йо, как один от тавы. Ну, для самого чего ты... Воу. Батя, кто? А, добре. Слендер, yes, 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 bitch. Yes, bitch, yes, bitch, yes, bitch.
Таня, къде мама, тя ще се... Ще върна с храна. Не съм сигурен. Искам храна. Просто бъди търпи. Не се обажда. Ти се обажда. Много кирилости. Дасти, чакайте малко. Зато ме... Имайте... Добре, ще съм в болницата преди полунощ. Добре, да се няма да виждате по-добре. Тогава казаха, че... Не, почитах тази игра. Казаха, че чуват... What the fuck? Не видя. Добре ли не? Разглежда е имала сърдечна така. Как това се е случило? Не знам, много английски има природа. Не съм сигурен, но... В нейния шок тя прошепваше някои неща, не знам. Като какво? Тя каза... О, това е... Не поглежда или то ще те вземе. Странно. Се боя да видиш как е. Добре. Добре, това ще продължа утре. Ай, не знам. Що се дня? Бонца така, че ми се обади. Да, тук се показва Слендер. Мам. Не го звъни. Да, алло. Да. Умрява. Последната нощ. Така, фак. Добре, това ще продължа утре. The Forest. Сорекла. Добре. Добре, на клипа се правят тук екрана, ама няма нищо. Ако е така. Добре, ни пока. И това беше от мен. Надам да ви е харесало. И...